Бойко Борисов в София направи съвет на ромите, който да ги представлява пред него. И в този съвет да влизат представители на всички фамилии. И много го плюят БСП-то Бойко Борисов, ама Бойко Борисов направи 600 жилища за ромите с пари от Европейския съюз. Нали така? Защото Станишев застава и казва: ние имаме толкова съветници, колкото имат и ГЕРБ. Ама ГЕРБ в София един съветник е 6400 гласа, пък в Елхово един съветник е 430 гласа. Къде е съотношението? Да мериш се един хубав кон с едно магари. Ма така е. Аз за работата пак казах. Работа ще има. На всички трябва да има работа. Защото аз не знам вчера дали ви казаха, ама аз мога да ви кажа. В момента безработните са 1500 човека. Защото той работя аз. Защото много добре ви познавам кои сте безработните. И за социалните помощи. За социалните помощи. Пак ще ви кажа нещо. Вие знаете, че те ще ги спират, нали знаете? Точно тук е ролята на общината да разработи тези програми за регионално развитие, които да могат да включат вътре в тези програми. И там трябва така да бъдат разработени. Не знам каква е тази микрофония тук. Не знам. Да се тръпна по-насам. Точно общината трябва да се заеме с това нещо. Да разработи тези програми и хората, които отпадат от социални помощи, да почнат да работят по програмите, за да взимат поне минимална заплата там. Макар че за мен това е частично решение на проблема. Истинското решение на проблема е, когато докараме 3 големи фирми, да наемат по 300 човека и хората да почнат да работят не за 180, ами да работят за по 350-400 лева заплата. Нали така? Ама аз ви знам проблемите, ви хора. Аз живея 14 години с вашите проблеми. Сега, аз обаче зад мен имам едно голямо предимство, че зад мен миналото ми е чисто и не съм излъгал никой. Ама аз ти гарантирам, че е така. Даже и бат Бойко го гарантира.